Благодаря. Мога да седнете, приятели. Добър вечер на всички приятели, ротарианци в Ротари Клуб София Капитал. Добър вечер на многоуважаемата приятелка, президент на Ротари Клуб София, на Ротари Клуб Ботевград, нашата приятелка Дарина Гергинова. Добър вечер на приятелите ротарианци от Ротари Клуб Ботевград. Добър вечер на приятелите ротарианци от Ротари Клуб Ловеч, доколкото разбрах, имаме днес тук. Имаме ли приятели от други Ротари клубове? Не виждам. Моля малко търпение и внимание. Сега ще преминем последния начин днешната среща. Първо ще обявим дневния ред, което сега в момента правя. Приветствени думи от моя страна, от страна на нашата приятелка от Ротари Клуб Ботевград. Представяне на гостите, които са на тази среща. Това важи също така за Ротари Клуб Ловеч и за гостите, които не са ротарианци. Имате около 30 секунди да се представите и в последствие ще се представят и двата клуба. Т.е. всеки един член на Ротари Клуб София Капитал и всеки един член на Ротари Клуб Ботевград има по 30 секунди да се представи. Идеята е малко да разчупим, да знаем кой седи срещу нас или до нас или зад нас. В случая, както виждате, има доста повече хора тази вечер. И в последствие ще преминем към работния режим на срещата. Така че давам думата на нашата приятелка Дарина за някакво приветствие слова. Благодаря първо за поканата. Радвам се, че съм сред вас и аз и моят клуб. Ще се радвам да работим в бъдеще, да осъществяваме наши проекти и да се събираме в много такива срещи. Ще чакаме, ще чакам да ни дойдете на гости и ще се радваме да поддържаме по-близки. Благодаря. Значи започваме от приятелите от Ротари Клуб Ловеч. Имате по 30 секунди да се представите, защото я там, те са там, приятелите няма значение. Заповядайте, приятели. На човек по 30 секунди. Здравейте, Деян Замасков Ловеч. От 3 години съм ротарианец и юрист. Аз съм Ротари Ловеч. 20 години стана член на клуба и се занимавам с внос и дистрибуция на хотелските услуги. Дайте по един микрофон, бежичен, да се чува, защото не се чува. Ако не сте вечерали, приятели, заповядайте на масата, ако сте вечери, заповядайте втори път. Така, нататък. Давайте по реда на номерата, всяка на нас. Симеон Марчев. От това лято съм ротарианец, управител на Агенция за специални събития и за реклама форми, доцент към Баварската академия за маркетинг и реклама в наука. Аз съм Лора Пенчева. Приятел съм на Ротари Капитал. Посещавам техни събития с удоволствие за това. Имаме много общи познати, имаме много общи интереси. Аз в сферата на туризма, самолетни билети, екскурзии. Имам също и курс за пътешествия. Се надявам, ако имате нужда да ми бъда полезна каквото мога. На разположение съм в София. Много да кажа за себе си. Аз се казвам Десислава Кашлакева, живея в Съединените щати и съм тук в България на ваканция. Имам туристическа дейност там за 15 години. Дойдох по покана на български приятели и за мен събитието е изключително интересно. За мен това са съвсем много неща. Казвам се Георги Петков, то май не работи. Приятели, рисковете на живото перане за първи път. Ще го отиграем. Всички ли ме чуват? Георги Петков, занимавам се с трудове и производство на жилетна облака. Аз се казвам Румен Копаров, приятел
Бургас. Занимава се с производство на протеинови и здравословни храни. Също така имаме и два обекта, един в Бургас, един в София. Протеинови барове и работим заедно с Георги. Криси Зимова. Ексклузивен вносител съм за България на австралийски овкусяващи млякото сламки Сипа, който искам вас след презентацията мога да дам направо. Благодаря. Здравейте на всички. Казвам се Марията Василева и се занимавам с заложни къщи от 25 години отгоре и с недвижими имоти. Още не участвам в клуба, не членувам, но се надявам да ме приемам. Здравейте, Петър Христосън. Аз съм вътрешен контрол в Генерален застраховане и съм част от редакционния съвет на списание Вътрешен аудитор. Благодаря. Казвам се Иван Йорданов. Накратко занимавам се с телекомуникация, как се помня. Работих и за операторите. Другото е гост на клуба от известно време. И по всяка вероятност, т.е. надявам се, да стане член. Казвам се Иван Игнатов и съм сателит на Горна баня и работя в Лидер Груп като технически директор. Това е основното за мен. Приятна вечер. Здравейте, аз съм Маринка Чавишарова и съм една половина на Жоро Пътник, който е ваш приятел. Аз съм Жоро Котев, член съм на Rotary от Капитал от самото начало, един от основателите. Занимавам се с строителство, финанси, консултантска дейност и най-вече грижа за жена. Давай на подиума, право. И си после. Здравейте, аз също съм член на Rotary Капитал. Лекар съм по образование и се занимавам в сферата на онкологията и по-специално на хематоонкологията и редки заболявания на кръвта. Кратка версия, молим те. Добър вечер. Извинявайте за този глас. Иван се казвам от Rotary Клуб София Капитал. Занимавам се с космическа храна, за които е интересно, по-натам ще се разберем на лична консултация. И е касиер на клуба. И касиер на клуба. Добър вечер на всички. Максим Минков се казвам, Rotary Тангра. Ротарианец съм от 2005 година. По принцип съм собственик на търговска система за България и завод батерия в Никопол. Max Power ни е марката. Max като чукнете и батерия Max, може да видите с какво се занимаваме. Благодаря. Добра вечер, приятели. Казвам се Драган Драганов. Занимавам се с авиация, управление на въздушното движение, летища, ефективност. Член съм на Rotary Клуб София Капитал от съоснователите на клуба. Благодаря, приятна вечер. Добър вечер, казвам се Маргарита Иванова и съм гост на Rotary Капитал. Добър вечер на всички, добре дошли. Надявам се да ви хареса тази вечер. Адвокат Георги Леков, ротарианец от близо 6 години, един от учредителите на клуба, бивш ковчежник или финансов министър, както ми наричат приятелите. Освен това, касиер по български, да, успешен, благодаря. Освен това, член на Софийската адвокатска колегия и Софийския адвокатски съвет от последните избори. Занимавам се и с
на недвижими имоти, нощувки, краткосрочен план. Това, благодаря. Здравейте, приятели! Казвам се Валентин Начев, член съм на Ротари клуб Ботевград от 7 години, бивш или елект президент 2015-2016, несменяемия ковчежник. Занимавам се с преработка на пластмаса или изработка на изделия за еднократна употреба, пенсионер с 5 внука. По образование съм инженерен механик, в момента работя в Министерството на Общинска банка в София, но не се отказвам от Ботевград, така че ще пътувам да живея на чисто. За да ми пътя в София. Хубава вечер на всички. Здравейте, Филип съм. Основането на клуба в Ботевград съм. Член, занимавам се с търговия на масла, гуми и почти всичко за автомобила. Добър вечер, казвам се Николай Билев. Един от Ротари клуб Ботевград. Имам фабрика за производство на пелети. Благодаря ви. Казвам се Ивета Билева, счетоводител по професия, занимавам се с счетоводство и съм гост на Ротари клуб Капитал. Добър вечер, казвам се Виолета Филипова, педагог по образование, ротарианска съпруга и член-президент на дамски клуб Инеруил Ботевград. Имаме двама приятели, които дойдоха малко по-късно, сега ще дадем на тях думата и после тази маса ще имаме също да се представи. Ако някой желая отново да се представя, виждате, минаваме вече към други организации, минаваме до ловец, дебат, ако иска да правим. Добър вечер на всички от мен. Казвам се Ростислав Русев, управител и собственик съм на Multifix. Занимаваме се с поддръжка и продажба на компютри, като това включва и внос на Lenovo лаптопи от специални серии на Lenovo. Така че основното, на което наблягаме, е сервиза на лаптопи и абонаментна поддръжка като сервис. Добър вечер, приятели. След като разбрах около 10 минути, ще бъда официално член на Ротари клуб София Капитал. Де юре си член официално на СМТП и вътрешен правилник, както е. Добре. Накратко занимаваме се с внос и дистрибуция на кафе от Италия. Благодаря. Здравейте, приятели! Добър вечер и добре дошли. Аз съм елект президент на Ротари клуб София Капитал. Казвам се Цветелина Майманова. Занимавам се с производство, ноу-хау и патенти на селективен клас козметика. Марките са Екоспа, професионална козметика, Доктор Терм. Изнасяме на няколко континента. И това е приятна вечер на всички. Гост лектора след малко. Аз съм Дарина Гергинова, президент на Ротари клуб Ботевград. Почти от самото начало съм член на клуба. Агроном съм по професия. Имам агроаптека, ветеринарна клиника. Спасате ми. Благодаря. Здравейте на всички, добре дошли. Невена Стайкова се казвам аз. Адвокат съм по професия. В Ротари клуб София Капитал съм от неговото учредяване. И както каза приятеля от Ротари клуб Ботевград, съм несменяем секретар май до сега на клуба. Горе-долу. Адвокат съм по професия, казах. Имам собствена адвокатска кантора. Добър вечер на всички. Аз се казвам Рачо Мляков и съм собственик и управител на фирма за недвижими имоти Interbuild Estate.
свобода на апартаменти, къщи, парцели, както и парцели срещу обезщетение за строители. Благодаря. Приятели, добър вечер от мен отново. Димитър Мандаджиев се казвам, само до нотарианската част на моята биография ще се спра. От 2005 година съм част от движението на Rotary International, първо като нотаратор в Rotary Club София Витоша, последствие създател, президент, паст президент, секретар, паст секретар на Rotary София International, последствие член, 4 години член на борда в различни позиции на Rotary Club София International и съосновател с тези прекрасни приятели, които чухте на Rotary Club София Капитал, текущ президент. Надявам се да се срещаме по-често. Благодаря ви. Искам да дам думата за едно представяне, първо на нашите гости. Това е съвместна среща, но ние сме символичен домакин на нея, от страна на Rotary Club Ботевград. С какво се занимава този клуб, какво прави, какво е направил, от колко години. Ако ти, приятелко, дали не желаеш или някой друг приятел да направи представянето, може да бъдете така добре. Може ли Филип да... Той е създателя на този клуб, да представи клуба? Ако искате отпрете микрофона... Може на микрофона, ще може би най-добре на отпред на микрофона, ако да се чува. Так, толкова не съм се подготвил, ще импровизирам. Ами преди доста години една група ентусиасти решихме, че по-търат няма Rotary клуб. Събрахме се и го основахме. За този момент толкова къс срок нямаше основан клуб в Ботева. От създаването на предварителния клуб до чартирането. И имахме невероятния шанс DKD, когато беше в президента на Rotary International, беше в България, да ни връчи чартания лист на нашия клуб. Само за няколко месеца от предварителен клуб до връчването бяха минали, горе от ноември до април, който така ние го считаме за успех. Клуба ни е, в зависимост от годините, варира между 18 и 25 човека. Опитваме се да работим в полза на обществото, опитваме се да станем ние приятели, колкото можем да си бъдем полезни един на друг, колко можем да бъдем полезни в града, в който живеем. Така като успех за клуба, в първите години, което след като проверихме, разбрахме, че е нормално, в един малък град, такъв клуб не се приема добре. Ние бяхме секта, ние бяхме извънземни и всякакви други. Но това се е случвало почти във всички по-малки градове. С течение на годините смятахме, че се утвърдихме така в града и благодарение на нашия президент Валентин направихме няколко значими коледни балове. И като успех на клуба считам това, че последния бал, който направихме, тези, които не бяха поканени, се считаха, че са пренебрегнати и някои се бяха обидели. Тоест, вече нашите балове станаха така като еталон за престиж, на които всеки, който счита, че е значим в града, счита, че трябва да бъде поканен. И когато не е поканен, се счита за обиден. Направили сме доста работи. Ще спомена само него. Ботевград имаше едни паметници на руски войници от руско-турската война, които в 1934 година местната офицерска общност е изградила, в зависимост от тогавашните си финансови възможности, от тухли и вар. Времето беше нанесъл много сериозни щети и ако ние Rotary не бяхме се намесили да ги облицоваме с траен материал, те следващата зима щяха да паднат. И тогава свещениците, които ни смятаха, че сме секта, повярваха, че не сме секта и имаме молитва като тях, което беше много очудващо за тях. След това
Една идея, която заимствахме от доста по света, сега съвсем скоро аз с моите съпруги бяхме в Рим, така видяхме един мост, направихме едно дърво, метално, което поставихме пред териториалния дом и всяка двойка, сключваща граждански брак, заключва един катинар с имената си и дава ключа на кръстника. Като символ, че трябва да бъдат неразделни. Това доста добре се прие, имаше и малко негативни работи, изчупиха някой друг клон, ние пак го направихме, но в крайна сметка дървото го има, много катинари са накачени вече на него, хората, които са сключили брак, минават покрай него, виждат го и се радват за това нещо. Ще прескоча някакви по-малки неща, но примерно ще спомена за двата последни пола, които направихме. Един беше насочен към подобряване на условията на чакащите хора, които са почти винаги болни в болницата. Закупихме доста сериозно количество много хубави пейки, които поставихме пред лекарските кабинети в поликлиниката. Това също се прие много добре, понеже пейките, които бяха в поликлиниката в този момент, бяха някакво наследство от 70 по 80 години, бяха някакви изтърбушени, без всякакъв плод върху тях, някакви голи дъски. Сега всеки, който отива в болницата, вижда тези хубави, те са неръждавейка, много хубави. Приятеля Валю ги намери от някъде, закупихме ги. Последния бал, който направихме миналата година, събрахме една сериозна сума и поставихме на всички пешеходни пътеки, където има учебни заведения с деца, светещи знаци, които с соларни панели се захранват и сигнализират тук, вие сте направили нещо такова тук, ние го направихме в града, почти пред всички заведения, това също се възприе много добре. Е видимо, че сме свършили. Имаме няколко по-малки проекти. Сега в момента работим на... Това е идея вече на нашия сегашен президент Дарето. На входа на Ботеврат да поставим един пилон 12 метра не е валю. Повече. Да, с един огромен български флаг. И отдолу знака на Ботеврат и знака на Ротари. Сега в момента работиме по този проект. Това е така по-значими, които се срещам. Вие ме хващате ме подготвяне. Се бях подготвил, ще ви говоря още 2 часа. Като дойдете, ще ви покажа. Дойдете при нас. След това клуба от София са ни гостували и ние сме ги впечатлявали с една хубава чорба. И на едно хубаво, много приятно място край Ботеврат. Не знам дали знаете, че край Ботеврат се намира последната крепост, която е паднала от Скоростта. И там в тази местност има една база на общината, има. Тоест създадени условия за едно хубаво прекарване с една хубава чорба. Така че като се възползвате от нашата покана, ще се Вложениш, казва Шкирович, и само ще се ползва нещо да кажа. Много години тази крепост е била неизвестна, докато в един момент една буря събаря едно дърво и на скалата отдолу се показва надпис, което векове това нещо не се е знало. И сега този надпис стои върху скалата. И оттам вече Сева Соган каза, че това е последната крепост, която е паднала под Турска остров. Благодаря ви. Извинявай, като говорих много. Приятели, трудно се говори софийски клуб, след като е била дадена думата на клуб, който олицетворява един цял град.
Ние, за съжаление, нямаме тази привилегия, тази чест да отстояваме цял град, както вие, Ротари Клуб Ботевград. Опитваме се също, като вас, да помагаме в различни сфери на обществата, от които имаме членове. Нашият клуб е много разнолик като членове, като членска маса, като занимание на членовете. Ето видяхте, представиха се една част от тях, други не са тук днес поради служебни ангажименти, лични такива. Но нашият клуб също създаде за 2 години и половина, смея да твърда, една солидна база, върху която да може да надгражда. Няма да влизам в детайли, защото имаме доста солидна програма тази вечер, но пред всеки един от вас има ето тази малка листовка, ако не сте я видели, я показвам. Вътре може да намерите част от нашите проекти, които са в служба в полза на обществото, чрез организиране и ние като Ботевград на коледни тържества, и то доста успешно. Подкрепа за Народния театър Иван Вазов. Уви, никой Ротари клуб не го е правил това нещо, да подкрепи Народния театър, стожера на театралното изкуство на нашето общество. Ние го правим вече над година. Ротари работни позиции, една онлайн идея, която се развива лека по лека, ще достигнем и до Ботевград с нея във времето. Надявам се тази година. Подпомагаме редовно инициативи, проекти и дейности, свързани с деца и млади хора. Може да намерите повече информация на нашата интернет страница, която е актуална. Буквално това, което се случи от последната седмица, може да го намерите. И ние като вас обичаме пътната безопасност. Ротари клуб София Капитал имаше един от първите големи проекти на стойност около, някой да ме поправи, 36 000 лева ли беше стойността? Чужницата, секретаря. Пътната безопасност проекта, колко беше? 36, няма значение. Там някъде. 11 пешеходни пътеки бяха реновирани, ремонтирани, част от тях бяха модернизирани и надградени, което означава, че там, където нямаше дори боя, беше положена такава. Там, където нямаше табела, пешеходна пътека, беше сложена такава. Там, където нямаше осветеност, беше направена съответната дейност. Там, където има нужда от ток и не може да се вземе освен от частно лице, сложихме соларни панели, за да може да светкат тези хубави табелки и да предпазват хората да не бъдат блъскани на пешеходна пътека. За 10 години назад летални случаи 10, т.е. по един на година, инциденти 120, т.е. всеки месец на пешеходна пътека, 11 пешеходни пътека, от околовръстния път до село Кокаляне. 2 години, да не бъда, да не казвам тежка дума, но 2 години и малко, нито един инцидент, нито един убит човек. Ротари клуб София Капитал помогна по този начин на община Панчарево, на район Панчарево, на село Кокаляне и на всички, които обичат тук да идват, особено в зимно време или в прекрасното лятно, пролетно или дори есенно време, както виждате, туристически район. Съвместни срещи с други клубове. Нашето верие е, че ние не можем да се капсулираме. Виждате първата ни официална, редовна, голяма среща за годината, в активната част на годината, по ротариански казано, защото знаем, юли, август почти не се събираме. Голяма част от ротарианските клубове, за съжаление. Ние това го променяме лека по лека. Но първата ни голяма среща е с друг ротари клуб. То не софийски, както сме свикнали по принцип, а с ротари клуб Ботевград. Благодаря, че вие бяхте първите, всъщност, които се отзовахте на тази покана. Изпратихме поканите буквално в един ден и в същия ден получихме отговор. Благодаря ви за което. Тематични събития организираме редовно, ще чуете за част от тях след малко. Дарения за каузи, проекти, инициативи, гост-лектори. След малко ще имаме честта един гост-лектор също да ни говори за предприемачество. И много други такива хубави неща. И това става заради хубавите хора, които събираме на тази маса всяка сряда, тук или някъде другаде. Дали сме в Ботевград, дали сме в София, няма значение. Важното е да бъдем и в Ботевград, и в София. По възможност и на чорбато някога. Ще дадете дата.
Благодаря ви. Това беше представянето на Ротари Клуб София Капитал. Едно административно изложение ще направя. Във връзка с започването на официалната година, нашият клуб получи през последните 2 месеца официални поздравителни писма от Ротари Клуб Айтос, Ботевград, Бургас Приморие, Варна Евксиноград, Велико Търново, Видин, Самоков, Свиленград, София, София Център, София Витоша, София Сити, София Тревеца, София Тангра, София Балкан, София Сердика, София Интернешнъл. Съответно, до всички останали клубове, включително и тези, които изредих в Дистрикт 2482, бяха изпратени поименни поздрави от нашия клуб и вече от някои от клубовете имаме покани да отидем на посещение. Банката Съвев иска да ни води с космически храни до Свиленград, доколкото знам, и имаме покана там, ще отидем да Свиленград. С ракета. С ракета. Дай ракетата само. Така че, приятели, преминаваме към следващата част от нашия дневен ред. Нещо да добавя само аз. Да, разбира се. Нещо пропусне, понеже вие казахте, че с деца здравеопазване имахме така една кампания, която беше много активна и много полезна, понеже в нашия клуб членуват 2 стоматолози. Ние направихме преглед почти на всички детски градини с тези 2 стоматолози, като раздадохме безплатни пасти и четки и раздадохме добре оформени писмени материали, които да четат майките, защото се оказа, аз присъствах в някои детски градини, майките, извинявам се, тук има също майки, но се оказа, че нехаят относно състоянието на зъбчета на техните деца, което аз лично бях много учуден. Браво! Подготвени материали от тези стоматолози, така че ако вие решите нещо подобно, можем да ви ги предоставим. Те са едната стоматоложка ползва американски опит, тя много често пътува до щатите, така че смятам, че може да бъде полезно за вас, ако решите нещо подобно в детското здравеопазване. Имаме специално в сферата на медицината, така че поди канате на чорба. Това не е обикновена чорба. Аз в никакъв случай не я подценявам. Особено след тежка вечер. Така, приятели, относно флаерите, всеки член на Ротари Клуб София Капитал, знаете го, но да напомня, на излизане от залата ще получи 250 броя да раздава съответно на свои приятели, познати, колеги, клиенти, на който прецени. Освен това, 20 000 такива флаери са напечатани. Концептът да се започне работа по разпространение чрез български пощи в района, за сме говорили. Преминаваме към следващата точка. Ще помоля, звучи интересно, на килима да заповядат нашите приятели Костадин и Мариета, които официално ще бъдат прияти за членове тази вечер на Ротари Клуб София Капитал. Казвам официално, защото те де юре с решение на борда, с решение на целия клуб са приети, но поради вътрешно правило нямахме право да ги приемаме, докато нямаме официална редовна регулярна среща. Искам да дайте назад, но ще излезем също. Искам да помоля президента Лина и секретаря на клуба да асистират при тази дейност. Мелило, веднъж, четистанния тест, който ще го прочета аз след малко. Моля, започнете, приятелко елект президент с Мелилото на Ротарянеца. Вие двамата слушате, защото това нещо в последствие трябва да отмерва вашите действия. Мерило на Ротарянец. Не как той почина, а как той живя. Не какво той взе, а какво той даде. Това са единици да измерват стойност на мъж като мъж, независимо от рождението му. Не каква беше неговата позиция, а имаше ли той сърце. И как той игра Божията му отредена роля. Беше ли винаги готов с добра дума
да върне усмивка, да пропади сълза. Не коя му беше църквата, не какво му беше кредото, а отнесе ли се приятелски към тези в реална нужда. Не какво казва статията във вестника, а колко бяха опечалените от неговата кончина. Четиристранен тест на Ротари. Това са фундаменталните принципи, които са така наречения четиристранен тест: истина, справедливост, приятелство и готовност за помощ към останалите хора. Тези прости 4 въпроса, които предстои да чуете, ни водят във всичко, което мислим, казваме и правим. Въпросите са: истина ли е това? Справедливо ли е спрямо всички, които засягат? Ще изгради ли добронамереност и по-добри приятелства? Ще бъде ли в полза на всички, които засягат? Моля да те прочети, приятелко секретар, какво означава четиристранният тест, от който излиза. Хърбърт Тейлър е бил много успешен предприемач, много преди да стане президент на Rotary International за годината 1954-55. Няколко години преди 1954 Хърбърт Тейлър отказва много висока заплата и сигурно бъдеще като част от много голям щатски концерн, за да се съсредоточи в банкротирана компания. Сферата й на дейност била изделия от алуминий. Хърб видял в този бизнес много голям потенциал и със спокойствието, че може да прави каквото си реши, започнал оздравителния процес, като адаптирал старото златно правило, но така променено по негов почин и на модерен език, което да бъде вече известно като четиристранния тест, който чухте преди малко. Това действие било високо успешно за Хърбърт Тейлър и за служителите в компанията му. Всяко действие, което компанията осъществила от този ден, от ужасните 30 години на 20 век, е в съответствие с четиристранния тест. Хърбърт Тейлър винаги е спазвал четиристранния тест, когато адресирал свое обращение към местните власти на Чикаго, както и Асоциацията на юристите и Конвента на съдиите. Тестът е нагледно отпечатан и сложен в рамка, като стои на видно място в правителствената сграда и всяко училище в град Кайро, в град Янгон, Миянмар и град Банкок, Тайланд. Голямо ориентирано копие от размери 24 на 30 см е закачено зад стола на президента, където всички да могат да го видят, прочитат и обмислят. Хърбърт Тейлър е допринесъл много за Rotary International и света. По принцип, в нашия клуб сме приели, до момента беше поне така, че президента дава значките. Сега, ако секретарят прецени, защото ти си спонсор на Марията, ти можеш да връчиш значката, ако искаш, аз ще връча. На Коцето аз съм спонсор, аз ще си връча значката. Както ти прецениш. Ще връча на Марията. Добре, заповядай една значка. Първо на Марията връчи значката. Чакай. Дай шапка. Говори се. Коцем, Ванка, мога да снима. При нас. Снима ли? Стой. Чакай. Не може. Коце? След нас. Продължаваш да изпълняваш лекция ежедневно към нашия склад. Приятелското също го има сонтатското. Знаеш, качеството на човека, който си, още повече чисто. Сега, понеже не ги питахме, най-важният въпрос. Най-важният въпрос. Приемате ли всичко това, което беше казано? Приемате ли четиристранния тест? Приемате ли устава на Rotary Club София Капитал? Приемате ли основните положения в правилника на Rotary International? Приемате ли ротарианския дух на приятелството? Добре. И сега една хубава ротарианска благословия. Приятелите ротарианци, които имат опит, ще имат интересно пак да си я припомнят. Благословен е ротарианец, който си сменя мястото за хранене на всяка среща, задето ще се сприятели с повече други приятели. Благословен е ротарианец, който създава полезни разговори на маса, задето ще желаят повече други приятели да сядат до него. Благословен е ротарианец, който не издишва цигарен дим в лицето на съседа си, задето другарят му може и да не пуши.
Благословен е ротарианец, който знае как да завърши речта си, задето е необикновен човек. Благословен е ротарианец, който понася майтап и лека шега, задето е приятна компания. Благословен е ротарианец, който със същия ентусиазъм и приятелство работи в останалата част от профанския си живот, задето няма да бъде наречен Хипократ, лицемер. Благословен е ротарианец, който си плаща задълженията на време, подчертаваме, задето няма да отпадне. Благословен е ротарианец, който има повече от бизнес и професионален интерес към клуба, задето ще се задържи по-дълго. Благословени да бъдете от името на целия Ротари клуб и приветстваме да бъде дошли сред нас. Честито аплодисменти за новите членове. Направи сега снимка. Сега, в средата няма как да. Напомним на Ротари клуб София Капитал, когато приключи цялата вечер, всеки един член на клуба е редно, е задължен да отиде при новите членове и да ги поздрави. Може да се. Приятели, преминаваме към следващата част на дневния ред. По план график се движим добре за момента с времето. И тя е много кратка. С правомощията дадени ми от Ротари клуб София Капитал, членовете на този клуб, съответно текущата година и с позволението на дистрикт-гуверньора Емил Коцев, обявявам официално по време на среща на Ротари клуб София Капитал създаването, учредяването и развитието на сателит на Ротари клуб София Капитал - Горна баня. Приятелите, членове на този клуб са всичките до един членове на Ротари клуб София Капитал и те ще почнат да се срещат всеки вторник или четвъртък, както преценят, в Горна баня. Съответно, наши членове, приятели от нашия клуб, каквито сме всички, ще навестяват този клуб. Съответно, те когато решат, след около година и половина-две е срока, който сме поставили, ако искат, ще могат да се образуват в самостоятелен ротариански клуб. Да им е честито, аплодисменти. Отчет по дейностите на клуба по текущи проекти. Текущи проекти казвам, нека всеки, който иска да говори, да стане, но мълчаливо да изчака реда си. Турнир по Монополи и Кешфлоу, който иска да говори по тази точка, да отчита, да стане. Ротариански коледен маскен бал. Това, което никой не става. Аз ще говоря. Да, така е. Велопроект. Стани ли? Библиотеки. 15 септември, пак си ти. Витрината на Ротари клуб София Капитал, листовки и килим. По реда на номерата турнир по Монополи и Кешфлоу, аз ще го учита. Вече се записват приятели за този турнир. За тези, които не знаят, на 30 септември в квартал Симеоново ще имаме възможност за трета поредна година да организираме и да проведем ротариански хуманитарен турнир за нашите дейности, свързани с проекти и инициативи, като турнирът е по Кешфлоу, Монополи и тази година нововъведението е "Не се сърди, човече". За тези, които не знаят как се играе Кешфлоу или Монополи, не се сърди, човече. Който не знае, може да дойде да гледа Хотел Елеганца, ресторанта на Хотел Елеганца. Ние домакин втора поредна година. Смятам, че ще имаме една много хубава вечер. Ден, после вечер. Събота се прави. Ротариански коледен маскен бал. Приятели, доколкото разбирам, за момента това е единственият все още потвърден коледен бал в София за момента. На 2 декември. На 1 декември има все още оговорки, които се правят. Не знам какво се случва и дори като президент. Не знам какво се случва в групата на софийските клубове, дали ще правим общ бал, но нашия бал, който ще бъде на 2 декември в резиденция Тера в град София, ще се проведе скоро. Приятелите от Ботевград и другите приятели ще получат покани и да започнат да се записват през сайта за това събитие. Велопроекта, Драго, моля те.
дел от проекта се нарича велосипедна работилница. Има за цел да изгради от децата навици за поддържане на изправен велосипед, тъй като това е една от основните предпоставки за безопасно каране на велосипед. Възнамеряваме съвместно с това да разпространяваме и съвети за безопасно управление на велосипед. Имаме разговори с директора на 83-то основно училище тук в Панчарево и това нещо може да бъде вместено в учебната програма на училището в часовете по пътна безопасност. Предстои да уточним датите, когато ще бъдат тези часове и когато можем да направим това. Потвърдена ми е уговорката с представителя на фирма Bike Center за осигуряване на мобилната велосипедна работилница. Ще докарат един бус, където децата ще могат да закарат велосипедите, да бъдат обслужени, сервизирани и подготвени съответно за зимния период, след това за летния период ще им бъдат дадени някои светоотразителни елементи, каски, ще има викторина за безопасност на движението. Това е накратко. Браво! Приятели от Ботевград, тази наша пилотна идея, пилотен проект в момента с тези мобилни работилници, може и вие да я приложите. Ние имаме идеята да го направим, да видим дали работи, дали има интерес от децата и младите хора. И ако има интерес тази мобилна работилница, или да кажа лаборатория, съответно може да си я поканите в града, плащате им там бензина да дойдат или да спят един уикенд, да помогнат на децата в Ботевград и съответно тази лаборатория, стигане на работилница се прибира вероятно в София. Това е идеята, да започнем нещо красиво и хубаво за децата и вече другите хубаво също да се възползват от нещо, което работи. Така че имайте го предвид, след като го направим, ще ви поканим и вас и други хубаво, ако искате да участвате. Проекта с библиотеките няма развитие там, няма да коментирам за момента какво се случва. 15 септември Драго ти изпрати финансовата рамка, изпрати една част нещата и мога да те докладва. Аз почна докладвам се тебе. Първоначално идеята ни беше да осигурим тетрадки и писалки и помагала за първокласниците от училищата в Панчарево. На територията на Панчарево има едно училище, 83-то основно училище. Проведох среща с директорката на училището, но установих, че там имат съвсем различни потребности и предложих проекта да бъде променен като съдържание, т.е. не да осигурим тетрадки и писалки за учениците, а да опитаме да им помогнем да усвояват новите технологии. При разговор с директорката и учителката, която ще преподава на първокласниците, две паралелки, заявиха, че имат желание да получат 2 лиценза на софтуерна платформа Envision на фирма Nimero, където могат да се разработват интерактивни уроци за деца от 1 до 4 клас. Имат нужда от 2 броя екрани, които да са сгъваеми, където да презентират съдържанието на тези уроци от проектори, които те имат налични. Имат нужда от 2 компютъра, с които да разработват тези уроци и съответно имат нужда от мишки, най-образно казано компютърни мишки, с които децата да могат да се включват интерактивно в урока. Системата е наистина доста иновативна. Разработена е от български студенти от Софийския университет, които вече са завършили и имат доста успешен бизнес. Над 25 000 деца в момента използват тази платформа. В това училище учителката е нова. В предишното училище са използвали такава платформа, но в това училище в момента няма.
и помолиха, ако бихме могли да им съдействаме, да осигурим тази платформа. И това, което предлагам, да преименуваме проекта в дигитално интерактивно образование и да осигурим исканите неща на училището, като съответно поемем ангажимент за следващите години да подновяваме лицензите, които се изискват за използването на тази софтуерна платформа. Така че проектът ще бъде дългосрочен. Това, което се иска от нас, е да осигурим материалните активи и софтуера, така както са ни поискани, и да поемем ангажимента, евентуално в бъдеще при амортизиране и повреда на тези материални активи, ние да ги възстановяваме в състояние такова, че да преподават на децата нормално и да водят нормален учебен процес. Така, по отношение на направените предложения, моля членовете само на Rotary Club София Капитал. Има две предложения в момента, които са направени, три предложения. Ще коментирам третото след малко, първо първите две. За промяна на името. Името, което беше до момента, така и не го помня. Второто име, което е предложено, е съответно дигитално образование. Писмено, което беше дигитално или дигитално интерактивно образование, който е за промяната на името на проекта, моля да вдигне дясна ръка високо. Против? Няма. Приема се. Второто предложение. На всички членове е изпратена финансовата рамка, бюджета на проекта. Аз гледах да изпълня тази дейност възможно най-скоро и съответно днес съм поканил и представител на фирмата за двата лаптопа от Multifix, които биха могли да дадат повече информация. Днес бяха при мен специално да видим тези чисто нови Lenovo лаптопи, дали стават за това нещо. Аз съм и специалист по тази работа, ще ви кажа, че стават, но все пак, ако искате, бих предложил Ростислав да излезе и да каже малко повече за двата лаптопа. Държа да подчертая, два лаптопа чисто нови, Windows 10 лицензиран, 500 лева бройката с ДДС. И това с тъчскрин. Да, лаптопите са с тъчскрин. Моделът е отново се казва Yoga. Такъв е наименуват всички лаптопи, които са с тъчскрин, който се обръща на 360 градуса. Реално децата ще могат да се учат и на работата с тъчскрин. И това е съвсем, за повечето от тях е съвсем много, защото той прилича малко и на таблет. Нали, същевременно и с функциите на лаптоп. 11 инча беше, не така? 11,6. Лаптопите са сравнително малки, удобни са за ползване, тъй като нали, по-лесно преносими са, по-компактни са. Имат съответните интерфейси VGA, HDMI. Тяхната роля е да управляват проектори. Да, точно. С тях ще работят учителите и ще разработват на тях уроците, а децата с мишките, дистанционно от чиновете, имат възможност да посочват върху дисплея и да извършват определени действия. Точно, работата на лаптопа се свежда до визуализацията пред проектора. И разработка на уроците от учителите и същевременно аплодване на резултатите в сайта на платформата, където могат да бъдат споделени с родителите на учениците и където примерно може да се прави някаква статистика, съревнование между учениците, което допълнително да ги мотивира. Каква е ценовата отстъпка, която сте ни направили? Общо към 20% беше 58 лева, те на бройка. Доста под пазарната цена. Нашата цена за корпоративни клиенти беше 578 лева за ДДС на брой. И ние дори още повече сме смъкнали. В момента сме ги предложили на 500 лева на брой. Точно. Целта е наистина да се получи едно добро решение, нали, и към учениците. Точно така. Може да седнете. Значи, приятели, аз първоначално, като здраво говорихме по този проект, си мислех нещо за втора ръка, но запазване и така нататък. Ненадейно, буквално тези хора ги познавам от